Пожар в емблематична столична сграда, паметник на културата в София. Няма пострадали при инцидента. Готови ли са училищата за тестването на малките ученици и възобновяване на учебния процес? Днес се очаква Просветното министерство да обобщи данните от декларациите на родителите в страната. Четирима астронавти от мисията на НАСА успешно се завърнаха на Земята. Те прекараха 199 дни в космоса. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Започваме с инцидент от тази сутрин. Пожар в емблематична сграда в София, паметник на културата на площад Възраждане. Тя е построена през 1900 година. Изоставената от години сграда последно беше поп-фолк дискотека. Огънят е избухнал в покривната част. Няма пострадали хора. Работи се по няколко версии за възникването на пожара. Няколко часа центърът на столицата беше задимен от пожара в района на площад Възраждане. Сега от мястото на инцидента включваме Светозар Костадинов с повече подробности. Здравей! Здравей! Сигналът за пожара е получен 5 минути след 7. Веднага на мястото пристига 8 екипа на пожарна защита. Сградата е на бившия театър Възраждане, в която преди години се помещаваше и известна столична библиотека. Тя е и паметник на културата към днешна дата. Сградата е построена през 1900 година, като през пролета на 2017 година отново имаше пожар в същата сграда. Още за причините за инцидента и защо министърът на културата заподозря, че пожарът е умишлен, вижте подробностите в репортажа, който направихме с колегата Цанка Николова. Минути след пожара срещаме Георги. Той познава двама от живеещите в сградата. По думите му вътре се събират около 10-15 души. Преди една седмица си купиха от пазар от Кирков, си купиха печка чудо. Така се предполага или от цигара, или от свещ. Е станал пожар. Така се предполага, така предполагам аз, защото те се отопляват на огън. Тя е изоставена от доста години, въпреки че са взети мерки за нейното ограждане, недопускане, проникването на външни хора вътре. Установяваме, че запалването е възникнало от действия на хора, които вероятно са обитавали сградата. Към момента не са установени загинали или пострадали. След като пожарът бъде потушен, ще бъде направен и оглед. Нека да мине огледната група и тогава заедно с главния архитект ще предприемем мерки по осигуряване на достъп, т.е. забраната на достъп към тази сграда. На мястото на инцидента пристигна и министърът на културата. Според него не става въпрос за инцидент с клошари, а за схема за унищожаване на паметници на културата. Подпава се покрива, влиза вода в етажите, в плочите, след което плочите премръзват и се обявява сградата за негодна и строите вашият билдинг и неговите 28 етажа. Това е. Това беше на Скобелев, това беше на Патриарх Евтими, това се случва и тук, това се случва в Пловдив със складовете. Винаги има един клошар. Минеков настоя за промяна в закона и заяви, че ще отнесе случая до прокуратурата. Заради пожара движението на автомобили беше ограничено. Градският транспорт не беше спрян, но се движеше с забавяне. От Софийска районна прокуратура ще извършат оглед. Те ще направят проверки по всички възможни случаи, заради които е възникнал пожара, включително и умишлен палеж. А в района няма превишаване на нивата на завърсяване на въздуха, а тук пожарникарите продължават да гасят огъня и да не позволят отново той да възникне. Светозар Костадинов за пожара в емблематична столична сграда. Тревожна е COVID ситуацията в страната. 334 души с коронавирус са починали за последното денонощие. 313 от тях не са били вакцинирани.
1411 са новоприетите в болница с COVID, така общият им брой надминава 8500. В интензивни отделения са 723. 5286 са новозаразените, това са почти 11% от направените тестове. Над 85% от случаите за деня са хора, които не са ваксинирани. 15 области в страната за сега остават на онлайн обучение. Очаква се щадящите тестове за малките ученици да пристигнат на по-късен етап. Днес от Просветното министерство ще обобщят процента на родителите, които са решили децата им да бъдат тествани. Готови ли са училищата в страната за утрешното тестване? Ще разберем от нашите репортери Елиана Димитрова и Деян Михайлов. Първо към Елиана. Здравей! Здравейте от столичното 140 училище в Обеля 2, което е базово. Тук 80% от децата от 1 до 4 клас ще се върнат присъствено утре и ще бъдат тествани. Знаете, стана ясно, че тестове вече ще има в 13 области на страната, но в 15 области малките ученици няма да могат да започнат утре училище, защото тестовете не са доставени. Единият доставчик не изпълни ангажиментите си. Няма тестове в градове като Пловдив, Стара Загора и Русе. В столицата различни училища също вчера заявиха, че ще се връщат по различно време, за да се подготвят по-добре. Но нека все пак да чуем каква е готовността тук в това училище. Подготвени сме, разпределили сме тестовете, преброили сме ги, направили сме протоколи. Колегите от другите училища вече си ги получават, тъй като автомобил на районната администрация от район Връбница дойде, взе всичко разпределено със съответните протоколи, за да занесе до съответното училище необходимия брой тестове. Това, което сме предвидели като наша организация, ще осигурим шатра вън на двора, където първо ще тестваме персонала преди да влезе в училище, за да бъдем абсолютно убедени, че средата, която предлагаме, е изцяло безопасена. Днес очакваме обобщението на Просветното министерство колко родители като процент са съгласни на тестването. А късно с нощи двамата министри на образованието и на здравеопазването подписаха заповед за тестването в училище. Повечето неща в нея вече са познати на обществото. Тестването ще продължи, докато общата заболеваемост падне под 250 на 100 000 души. Когато обучението се възстановява в дни различни от понеделник и четвъртък, тестването ще се прави в първия присъствен ден. Ако този ден е вторник, второто изследване се прави в четвъртък. Ако е в сряда или петък, второ изследване няма да има. Изследването ще се прави в клас от поне две лица, определени от директора, учители или медицински персонал. Доброволци могат да бъдат родители с зелен сертификат, а в стаята ще бъдат само учениците и тези, които ги тестват. Това е за сега от тук. Благодаря. Каква е ситуацията във Варна и в областта? Сега към Деян Михайлов. Добър ден. Бързите тестове за учениците пристигнаха във Варна рано тази сутрин. До момента родителите на над 9000 ученици от 1 до 4 клас са дали своето писмено съгласие децата им да бъдат тествани. Това прави малко над 50% от всички, защото техният брой на тези деца от 1 до 4 клас е общо 16 000 души. В 17 от училищата във Варна обаче няма да има тестване. Те са отказали това и обучението продължава в онлайн среда. Има готовност тестването да започне още тази седмица, като тестовете ще се взимат от учителите и част от медиците, които са в някои от варненските училища. В други училища пък се появи идеята дори 12-класниците да се включат в тестването на по-малките ученици. В едно от варненските училища родителите са готови също да участват в тестването. Вижте повече в видеото. Във всяка паралелка има по двама-трима родители, които са изявили желание и дори вече сме получили тяхните сертификати. Учителите са подготвени, тъй като ние още в петък започнахме да създаваме предварителна организация, въпреки липсата на заповедта на министъра. Първи четвърти клас, съгласно насоките, утвърдени с заповед на двамата министри на здравеопазването на образованието, ще бъдат тествани тези ученици с специални образователни потребности в къщи от родителите им. Всички деца в училище се транспортират с общински транспорт или собствен транспорт на училището. В микробуса ще бъде качено само дете, което представи
родителя му представи декларация за отрицателен тест. Ако дете бъде установено с положителен тест в училище, то ще трябва да изчака в медицинския кабинет своите родители, които след това да го заведат, за да му бъде направен и ПСР тест. Благодаря на Диан Михайлов за информацията от Варна. Сега поглед и към по-малките населени места. В санданското село Дамяница до момента само 20% от родителите на учениците са заявили желанието си децата да бъдат тествани и да ходят на училище. 68 са учениците от 1 до 4 клас в основното училище в село Дамяница, но до момента само 13 родители са дали съгласието си децата им да се върнат в клас. Най-голямо желание да ходят на училище имат първокласниците. В първи клас от 16 ученика 8 са за присъственото обучение. Много е трудно, затова най-добре да си бъдем тук в клас. А пък по-безобидни от тези тестове, аз просто не виждам нищо лошо. Намирам ги за нормални, безобидни, щадящи, така че се надявам и другите родители днес или най-късно утре да дадат своето съгласие, тъй като казаха, че още са в процес на мислене. При четвъртокласниците събраните декларации са още по-малко. Учениците са ми 22, а за сега декларациите са 4. Но се надявам, че и другите родители ще почнат постепенно да подават декларации, защото така не може да продължават децата. А някои родители, оказа се, не са разбрали, че трябва да попълнят такава декларация. Не знам нищо за това. От ръководството на училището в Дамяница смятат, че в началото на следващата седмица все пак първокласниците може и да се върнат в училище. Надявам се, че до края на седмицата, предполагам, ще направим вече сбор и ще подходим вече присъствено. Със сигурност другата седмица от вторник, предполагам, ще почнем да се връщам в училище. Да. Все още се уточнява кои от учителите ще тестват децата. Желание да се включи в този процес е заявила една от майките на първокласниците в селото. Експертните съвети по клинична имунология, вирусология и клинична лаборатория излязоха с заключение кои са надежните тестове за антитела, които биха послужили за маркер за защита срещу COVID-19. Условието е изследването да се прави на 3 месеца. Становищата са публикувани от Здравното министерство. Предстои министър Стойчо Кацаров да излезе с решение дали ще се издава зелен сертификат в този случай. Повече информация може да намерите и на сайта ни bnt.news.bg. Децата над 15 години трябва да се ваксинират, тъй като са много контактни и най-малко спазват забраните. Това каза в денят започва професор Светлана Велизарова. При 80% от децата инфекцията протича безсимптомно, затова е препоръчително честото им тестване, добави тя. Кои обаче са уязвими от Делта варианта на коронавируса, чуйте. Средно тежко, да не кажа тежко, боледуват само децата, които имат задължително и някакви други страдания. Като първо място се очертава затластяването, след това диабета, онкологичните заболявания, вродени и генетични заболявания. Всъщност тежко протичане при деца не сме видели, които са така нормални и здрави. Всъщност тези деца не достигат до нас, защото боледуват вкъщи. Наистина виждаме, че децата, които постъпват при нас, в 1,90% са деца на родители, които не са вакцинирани. По света, Дания се готви да върне здравния пропуск на фона на увеличение на случаите на COVID-19. Мярката се въвежда 2 месеца след като страната премахна всички ограничения. Здравният пропуск, който обикновено се представя чрез приложение на мобилните телефони на датчаните, се използва за да се докаже, че притежателят му е вакциниран или е дал отрицателен тест за коронавирус. Той ще се изисква при посещение на барове и ресторанти, както и кина и театри. Предложението на датското правителство трябва да получи одобрение от парламента. Емоции от сълзи и от радост на американските летища след отпадането на забраната за пътувания на чуждестранни граждани. В началото на 2020 година Съединените щати наложиха ограничения на неамерикански граждани от над 30 държави, включително от Великобритания и Европейския съюз. Сега те отпадат, но само за вакцинирани. Първите пристигащи в Съединените щати бяха посрещнати с аплодисменти на летищата. Семейства, разделени заради COVID-мерките, се събраха след повече от година и половина.
Бяхме наказани, пропуснахме толкова много неща. Не присъствах на раждането на внучката ми, не можех да виждам останалите внуци и, разбира се, синовете ми. Според новите правила в Съединените щати вече се допускат напълно вакцинирани, като трябва да представят сертификат и отрицателен тест за COVID-19, направен 3 дни преди отпътуването. Прекрасно е. Чакахме толкова дълго, почти 2 дълги години, но накрая сме тук. Вълнението е голямо. От Канада до Мексико на сухопътните граници автомобили, каравани или просто пешеходци също се наредиха на дълги опашки за влизане в Съединените щати. След отпадането на част от ограниченията, в страната са разрешени несъществени пътувания с цел туризъм или семейни посещения. Ще премина с сертификат за вакцинация и експресната виза, която наскоро получих. Изискването за вакцинация не важи за тези, които пътуват по работа, като шофьорите на камиони. От януари обаче по суша в Съединените щати ще се допускат единствено имунизирани. Полша предупреди за възможна въоръжена ескалация на напрежението по границата с Беларус. Опасенията на Варшава са, че Минск може да се опита да провокира инциденти с хилядите бежанци, които прекараха поредна нощ на граничната полоса при минусови температури. Според премиера Матеуш Моравецки, стабилността и сигурността на целия Европейски съюз са заложени на карта. Минск нарече обвиненията на Варшава неоснователни. Ситуацията по границите на Беларус, Полша, Литва и Латвия се влошава от няколко месеца. Вече има над 10 смъртни случаи на бежанци. Според анализатори, по този начин Минск отговаря на санкциите на Брюксел, наложени заради бурните протести от лятото на миналата година и политиката на репресии, водена от президента Александър Лукашенко. Отново у нас около 400 са машините, които няма да се използват в изборния ден, а ще служат за замяна на счупаните по време на изборите. Сред тях са и новите 150 машини за гласуване, открити в митнически склад на летище София. Това заяви изпълнителният директор на Сиела Норма Веселин Тодоров. По думите му, софтуерът в машините е надежден и вероятността да бъде пробит е малка. Тодоров заяви, че изборите на 11 юли са били най-честните в България досега. Колкото до настройката на машините за балотаж, седмица след изборите, той заяви. За съжаление, Конституцията пише една седмица. Добре би било да са 2 седмици. На ръба е, истерично е, ще се справим. Но някой ден е добре да се помисли. Той за кампанията е абсурдно. Чакаш до сряда резултатите, за да имаш до петък кампания за втория тур. Някак си не е оправдано. Трябва да помислим с 2 седмици. Велико Търново и още 9 населени места отново остават без вода. Причината е нова авария на централния водопровод в района на село Присово. От ВИК Йовковци казват, че водоподаването ще бъде възстановено в рамките на денонощие. В рамките само на 3 дни това е втора авария, която оставя без вода за денонощие 100 000 домакинства. Поредна кражба на захранващ кабел остави част от Аспаруховия мост във Варна без осветление. Шофьори сигнализираха, че са принудени да управляват колите си в пълен мрак, а това е предпоставка за катастрофи. Вижте. При поредната си акция вандалите са откраднали 70 метра захранващ кабел. Това остава и на тъмно платното в посока Варна. Проблема е сериозен, доста сериозен бих казала, защото липса на осветление, освен по цялото платно на моста, липсва и към подходите към Аспарухово и към Белослав. През вечер осветлението няма. Настилката е лоша. Няма алтернатива. Освен откраднатия кабел, крадците разбиват захранващи касети, разклонителни кутии и електромери. От община Варна заявиха, че за сега няма яснота кога ще бъде възстановено електричеството. Съоръженията са застраховани, кабела също е застрахован. Има си технологично време, в което застрахователната компания издава възлагателно писмо към лицензирана електрическа фирма, която да извърши съответния ремонт. Само миналата година мостът е оставал на тъмно 4 пъти заради набезите на крадците. Задигнати са близо 600 метра кабел. Въпреки това, съоръжението все още няма видеонаблюдение. Служете едно видеонаблюдение. За един месец този проблем може да бъде решен. Крадците могат да бъдат установени, могат да бъдат наказани. Не само те, а и следващите. И се решава кардинална проблема. Има предприети действия по проектиране и монтиране на видеонаблюдение. За кражбата е подаден сигнал в полицията. Крадците все още не са заловени.
След 5-годишна пауза България се завръща на детската Евровизия. Денислава Димитрова и Мартин Стоянов ще представят страната ни през декември в Париж с песента «Гласът на любовта». Песента, създадена от международен екип, ще бъде официално представена на 13 ноември в предаването «Денят започва с Георги Любанов». Българските представители в музикалния конкурс бяха гости в сутрешния блок «Денят започва». Песента е много магична. Тя кара някого да се развълнува и да почувства емоция, която много хубаво чувство. Много е вълнуващо. В момента екипа е много, много як, големи професионалисти и за нас е чест да работим с тях. Това винаги ми е било една от мечтите, които ще могат да станат реалност. И аз съм много развълнувана, че мога да представя България на тази голяма сцена. Ще бъда много велико. Капсулата на SpaceX, 4 астронавти успешно се приводни в Мексиканския залив, край бреговете на Флорида. Връщането им на Земята беше отложено с един ден заради силен вятър. Французинът Тома Песке, японецът Акихико Хошиде и американците Меган Маккартър и Шейн Кимброу прекараха 6 месеца на Международната космическа станция в рамките на научна мисия на НАСА. Малко преди края и след 199 дни в космоса, 43-годишният Песке от Европейската космическа агенция публикува емоционален пост в Twitter. Гордост е за пореден път да представлявам Франция в космоса. Следващия път – Луната. Преди да се отправят към Земята, астронавтите направиха снимки на Международната космическа станция. Приземяването им беше омекотено с помощта на гигантски парашути. Малко след това астронавтите бяха изведени от капсулата. Астронавтите отиват в космическия център на НАСА в Хюстън, щата Тексас. Там Тома Песке ще премине бърз медицински преглед, преди да отлети за Кьон, където се намира Европейския център за обучение на астронавти. След втората му мисия до станцията в продължение на 3 седмици, той ще бъде изследван с цел да се установи как се отразява на човешкия организъм дългия престой в космоса. Сътрудничеството между НАСА и частната компания SpaceX сложи край на зависимостта на Американската космическа агенция от Русия за полетите и доставките до Международната космическа станция. И отново на Земята и глобалния проблем с климатичните промени. Какви позиции защити Европейският парламент на Световната конференция за климата в Глазгоу, вижте днес Светът и ние. Времето обръща по-студената си страна. Ще има ли все пак още слънчеви и топли дни? Христина Балинска знае най-добре този отговор. Добър ден! Да, слънчеви със сигурност, но сиромашкото лято вече приключи. Днес се очаква съществено застудяване. С повече от 10 градуса ще паднат температурите в някои райони в сравнение с вчера. Ще бъде и много ветровито, особено в източна и северна България. Ще има и валежи. Причина за рязката промяна във времето е добре изразен студен атмосферен фронт, свързан този път не с средиземноморски циклон, а с област на ниско атмосферно налягане над Европейска Русия. На картата се вижда валежната зона, свързана с нея, която бързо ще премине през страната. Какво предстои след минути в прогнозата? Да, очакваме и още добри новини в прогнозата на времето. А още актуална информация за събитията по света и у нас ще откриете на сайта bnt.news.bg. Усмихнат и успешен ден!